Русенската зала Дунав бе домакин на два приятелски мача между националните отбори на България и Швеция за девойки до 18 години. Първият двубой се играва в понеделник. Скандинавките доминираха от началото до последната минута и логично наделяха с 74 на 52 точки. Възпитаничките на треньорката Джени Хакинсон спечелиха борбата под коша, подадоха си 23 завършващи паса срещу само 10 за българките и допуснаха 19 грешки срещу цели 32 за момичетата на Дечо Кояшинов. Скандинавките вкараха 7 тройки от 22 опита, а домакините бяха точни само 2 пъти от 11 далечни изстрела. Александра Петрова бе единствената с двуцифрен актив, след като реализира 14 точки. Другият матч се игра днес по обяд. Противно на очакванията, българките излязоха мобилизирани и успяха да се наложат с 66 на 61, като три състезателки завършиха с двуцифрен актив. Стабилно игра плеймейкърът Ивона Илиева, която реализира 7 точки, 9 борби и 3 асистенции. Домакините доминираха в борбата под коша, като спечелиха 43 отскочили топки срещу 36 на противника. Приятелските срещи бяха последни проверки за тимовете преди Европейското първенство в дивизия Б. Надпреварата започва в Букурещ на 30 юли.